горе, машините. Ела да ела. Ама не разбрах какво да правя аз. Аз не разбрах кой се е оплашил, кой ме оплашил, може ли да дойдете? Мърша ти викаш, забравя ли? Ела да кажеш. Забравих, да. Ела да кажеш. Колко струва тази кола? Да. Тази къща сина ви с какви доходи е построил? Това не е построена тая къща. Това е купува, се купих, аз съм бащата. Вие какво работите? За 28 000 лева. Така ли? 28 000 лева струва. 28 000 лева. Този имот. Купувана, да. Така изглеждаш. Така. И я подарихте на сина си. Не, тяната къща, но тех е дадена. Вие, Да. вие какво работите? Аз съм занечия. Мотики, брат ви сечева, такива правя. Как се купува къща с мотики, брат ви сечева, такава е? Това от Германия. Те са от Германия, работят Какво 7 работят в години. Германия? Електроженисти са. Електроженисти. Никога... 120 евро вземат, 240 евро. Това всичките бяха в Германия. И сега вчера са прибрали от Германия. Той тук ли? Тук е, да. Сина ми тук е работи. Атанас. Атанас. И вие Атанас бяхте. Не. Аз Атанас, да. Вие как се казва? Атанас се казва? Борисов се казва. А той е Атанас Атанас. Нали? Да. Добре, дека, признайте сега. Беше следствен за телефонни измами. Имаше едно дело. Едно дело. Кой? До сина ви. Не се сещам. Никога не е имал дело, някой... Тук с какво се занимават хората в Горна Оряховица, в този квартал? Тези квартали не се занимават, за нечии сме. Не се занимават. За нечий. За нечии. Защо му казват квартала на богатите? То какъв богат квартал да е? Как? Тези къщи, Къде? тези коли. Те коли, с къща, стара къща на 50-100 години къща. Какво е направи? Добре поддържан. Добре поддържани. Поддържана ми работят в Германия, ни пари имаме, доходи имаме, всичко е дадено. Легални ли са? И легални ли са ви, да? Къде? Доходите. Да, всичко е редовно, всичко е редовно. В Германия са работили хората, няма такова. Данъци И плащате? снахата ми работи в Германия, синовете ми, Данъци плащате ли? къде да ги плащаме? В Германия?